Тези хора са бежанци с някаква жена в колата. Здравейте, нещо да ви помогна по някакъв начин. Кажете, бе, госпожа. Те сбягат обаче. Майка си бачо. Где отец? Ма къде? Да, що на тата и кара? Какой тяг? Да. А, не знам. Да, бе. Загряваш ли? Карат 180, 180, 200. Да, бе. Госпожа, минахте през крака ми. Минахте през крака ми преди малко. Има го да сидят на камера, през крака ми минахте.